Здравейте! Днес ще разгледаме една много важна тема от българската история, а именно темата за освобождението на България. Освобождението на България се характеризира с две много важни събития. Едното е Априлското въстание, а другото е освободителната руско-турска война. Нека да разгледаме първо Априлското въстание. След като Васил Левски е обесен, привържениците на революцията решили да вдигнат въстание. Те разделили страната на 4 окръга. Първият е Търновският окръг, вторият е Сливенски, третият е Врачански, а четвъртият окръг е Пловдивският. Те изпратили апостоли във всеки един окръг, за да организират въстанието. От всички окръзи най-добра била подготовката в четвъртия, като негов център е станал Панагюрище. На снимката виждате мемориалния парк Априлци, който се намира в центъра на град Панагюрище. Там главният апостол Панайот Волов имал за най-деен помощник Георги Бенковски. За да проверят организацията, апостолите свикали събрание в Оборище, където определили дата за въстанието 1 май. Но поради предателство и издайничество, първият изстрел и начало на Априлското въстание е даден на 20 април 1876 г. в Копривщица. Въстаниците изпратили писмо до останалите градове с призив да започнат веднага въстаннически действия и да се вдигнат на бунт. В Панагюрище обявили свободата, а учителката Райна Поп-Георгиева развяла ушитото от нея знаме, на което е изобразен лъв и думите свобода или смърт. Въстанието пламнало в много села и след 8 дни избухнало и в Търновският окръг. Прочула се Бяла черква под ръководството на бачо Киро Петров. Въстаналите села не били последвани от други български селища. Въстаниците не били добре въоръжени, не можели да победят турската войска и башибозуците, които с такава жестокост избивали стотици деца, жени и мъже в градовете Батак, Перощица и Клисура. Десетки селища били ограбени и след това изгорени до основи. Загинали и водачите на въстанието. Единствената подкрепа отвън, извън страната, организирал Христо Ботев, който събрал 200 четници. Те превзели кораба Радецки и преминали през река Дунав. Слезли на българския бряг и се отправили към Балкана, но огънят на въстанието вече бил потушен. Войводата и много четници загинали сред тежки сражения. С това бил сложен край на порива на българите към свободата. Другото събитие, което ще разгледаме, е Руско-турската освободителна война. След избиването на 30 000 души, разрушаването и опожаряването на много градове и села в България, стреснали Европа. Известни личности в Англия, Франция, Италия поискали намесата на своите държави, но най-силно било съчувствието в Русия. Вестите за ужасите, които се случвали по нашите земи, потресли дълбоко много учени, писатели, както и обикновени хора, които се застъпили за страната ни. Те събирали помощи в полза на жертвите и настоявали българите да бъдат защитени и освободени.
Подтикнат от възмущението им, императорът Александър II започнал подготовката на война. Била създадена българска войска, наречена Опълчение, начело с генерал Столетов. Войната била обявена през април 1877 година, като първо бил освободен Свищов, след това Търново и Ловеч. Започнали продължителни боеве за Плевен. Един от най-важните сражения станало на връх Шипка. 3 дни опълченците и малобройните руски войници се сражавали в Северна България, за да удържат прохода и да не допускат турски войски в северната част на България. Повечето от защитниците загинали, но в последния миг пристигнали на помощ още руски войски. Героизмът на българите и русите предрешили изхода на войната. През декември бил освободен Плевен, а на 4 януари 1878 година руските войски, предвождани от генерал Гурко, освободили и София. По време на тежките зимни боеве загинали много руски войници. Въпреки това те продължили. След София бързо освободили и Пловдив. Военната победа принудила османците да подпишат мирен договор на 3 март 1878 година в градчето Сан Стефано. Така с руска помощ и българско участие България била освободена. Речник, българско опълчение, това е българска войска, в която участвали доброволци. Баши Бузук са османски военни части, набирани от османското население и известни с изключителната си жестокост.